Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Digital Video Studio Beko. Тя само? Тя само да гледа къщи, нищо не подрежда.
А пък? А пък за снаха, кой ще вземе тъсмома? Леле, моти, помисли така не моти. Айде погледай. Асан. Една крачка напред, пред стола. Да може да се минава.
само цілий. Не бачите. Браво на свекърва. Айде, къдеш. Ато ви стане добър час! Желая щастие на всички вас! Тежко го, като момче, радуе се с отдека тебе. Хубаво е, красиво и носно се носи, че на зели. До вечер това момче се ека и ще подели добре. Той премина зад велията, звездите на зори изгряха и всички доспаха. Кукурикат първите петли, всички търкат сени ночи, работа ги чакам, няма как, всички вече са на крак, но младата Богданка още спи. Дай да събудим ли? По-удобно остани в къщи да готви да повече да нахрани малките животни. Аз съм много уморена, толкова съм изтощена, ще отидам да си легна. Мари, момиченце, стройте се. Шенгюл и езди. Богданке, ставай! Хайде на хорото! Танци. Танци и игри премина тази селски двор, обаче в къщи се прибраха без госба да ги чака на софрата. Вечеря. Вечеря сготвили ли? Кокошките нахранили? Жено, дай ми водача, съм уморен. О, май, много искате от мен. Свекървата върна мотиката, запретна ръкави и започна всичко сама да прави. Яде за сготви тавата, а Богданка само си седи, си клати краката. Хайде да вечеряме, тати да разшупи пита. Дава парче на всеки. А на смехата, който не работи, знаеш много дела. Богданка избъчва глад, разкоите се в твора свят, отправи поглед към луната, от тук да
Барабанчик, топанчик, Ето, че дойде на приказката Гая, а булката я всички знаят. Мили родители добри, децата си на груд, отлано научете, обичайте ги и за бъдещето им мислете. Думната посред селото, песна гайде на Багдада. Хайде всички на орото, място не остана.
Скъпи родители, мили гости, днес заедно извихме кръшно корона Мегдана, облякохме се с премяна и усетихме духа на българските традиции. Благодарим ви, че споделихте с нас тези специални моменти. Празникът на Мегдана приключи, но спомените остават, защото най-доброто възпитание е споменът, който човек носи от детството си. Благодарим ви. Благодарим ви. Сега Ще раздадем снимките. Само може ли да кажа нещо? Да. Да приключим? Един по